Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на краткия 131-и псалм. Господи, сърцето ми не се гордее, нито се надигат очите ми, нито се занимавам с неща големи и твърде високи за мен. Наистина аз укротих и успокоих душата си, като отбито дете при майка си, така душата ми е при мен като отбито дете. Израилю, надявай се на Господа от сега и до века. Амин. Ще чуем и отказ от посланието към Колосяните, първата глава, от 9 до 14 стих. Затова и ние от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да постъпвате достойно за Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасете плод във всяко добро дело и като растете в познанието на Бога, подкрепени с пълна сила, съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и дълготърпите всичко с радост, като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни присели в царството на Своя възлюбен Син. В Него имаме изкуплението си, прощението на греховете. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна манна за днешния ден. Петък, 25 февруари. Заведох непокорното си коли и мисти на училище за кучета, за да се научи на добри маниери. Треньорът постигна забележителен резултат. Впечатли ме доброто му отношение към животните и спокойствието. След известно време, когато бях в болницата за операция на рамото, му се обадих, за да го помоля да прибере мисти вкъщи. Когато се видяхме, той ми каза, че е разговарял с съседите ми, питал ги е дали биха ми помогнали и дори е взел телефонните им номера. Преди да тръгне, ми подаде брой на духовна манна и сподели, че семейството му чете това духовно ръководство всеки ден. Аз го попитах, кой му е любимия библейски стих, а той отново отвърна без колебание. За всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Тогава осъзнах, че вярата е в основата на неговата доброта. Примерът на този човек ме докосна. Той беше истински вярващ, който се опитва да живее в святост. Където и да сме, можем да сме свидетели на Божията любов и доброта и да носим благата вест чрез малки жестове, сторени с голяма любов. Нека да се помолим. Отче, нека чувстваме Твоето присъствие, за да бъдем свидетели на Твоята любов във всичко, което вършим. И през този ден ние Те молим да ни употребиш според дарбите, които си дал на всеки един от нас, да ни подкрепиш и да ни водиш, да ни помогнеш да преодолеем трудностите, да се противопоставим на греховните изкушения и да живеем истинско християнско свидетелство, където и да се намираме. Оставаме се в Твоите ръце и Ти благодарим за всичко. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.